Здравейте ви, Бог 7. Днес исках да ви представя един мод на Minecraft, то се чист Minecraft направо. Tekit се казва. По-запалените фенове го знаят. Ето тук се инсталира в тази папка и така нататък. Даже май го пуснах и ми се инсталира пак. Няма значение. Така се инсталира с две цъквания и от тук пускате това. Ето ви излиза. В принцип версията е за премиум акаунти, купени игри, но тази е безплатна. Тук давате Continue и Install и ви се инсталира. Ако предварително имате друг Minecraft, давате, преди да го инсталирате, дата процент, влизате тук, Shift и Delete и го триете стария си Minecraft, ако искате да запасете сейфове, текстчър пакове, каквото искате. Само не трябва да го има. След това, след като ви се инсталира, ето тук се пуска. Пускате го две цъквания. Айде да е марада. Някой път така не ще ми спусне. Така, малко да го увеличим. Влизаме. Така изглежда Mojang, Tekit. И тук аз по принцип имам един сервер. До сега няма да влизам в него. Ще пусна този Singleplayer Creative, където за начало изпробвах. Да, Glory. Недовършено. Да, всъщност след като инсталирате имате най-главният мод е Enough Items. Имате 26, зависи каква ви разлика, като пусна на цял екран стават 17 страници, най-различни машини. В YouTube примерно има всичко, което ви е нужно и ви трябва, за да се научите. Да, имате Minimap мод, което е доста добре. Няма нужда да си го инсталирате сами, никакви модове, всичко ви е тук. Само единствено текстчър паковете са си ваша работа. Другото, което е, да, ще оставя... Не, всъщност, ако искате, дразнете ми едно OS, ще ви дам Skype, ще ви го прати, той е 60 мегабайта, не е кой знае колко. Ако не искате през Skype, ще го кача и в Docs Media Fire, да си го свалите оттам. И това ще взете самия мод. Много е готин, страшно неща има. Този мод Not Enough Items можете да сте на Cheat, на Receipt мод или на Utility. Utility е нормални. Това е нормалният мод. Ето. Но пак съм си с Creative. Не, това сте на Survival, аз съм го променил да съм на Creative. Ето тук така се спира. Пак си пускам Cheat и спирам Creative. Ето, вече съм